И така, отново здравейте след рекламите с двама невероятни, как да кажа, ученика, млади хора или какво, как да ги нарека. Те са наистина много усмихнати и много позитивни. И казвам здравейте на Полина и на Петко. Здравейте! Здравейте, аз съм Полина Михайлова и съм председател на ученическия съвет на Търговска гимназия. Аз съм Петко Вътев и съм председател на ученически съвет на Строителния. И заедно с още три училища организираме благотворителен концерт с Любов за Таня. С Любов за Таня. Аз тук си държа. Вие ми дядахте това, което сте направили. Да. Ето сега така ще го представим на нашите зрители. Това е един малък плакат с едно сърце и отдолу протегнати ръце. Вие ли правихте дизайна на плаката с Любов за един Таня? Един наш приятел, Нетко. Нетко прави с Любов за Таня. И всъщност това ще се случи в Държавната опера. Да, на 19 часа. Да. На 25 февруари. Да. Как се случи, че решихте от строителния техникум, от Търговската гимназия, от математическата гимназия, от къде и другаде? Математическата, езиковата от и руската. От езиковата и руската, всички, да. Това са пет училища, да, да се съберете и да направите тази благотворителна инициатива за Таня. Ми всичко тръгна от това, че аз исках да организирам благотворителен концерт за едно момиче от Търговската, но след това се предложи от математическата, свързан с техния председател, за Таня да се направи. Преди имаше, нали, друг концерт, който само математическата организираше. Това стана една традиция, като да. Че ли при вас. И след... точно в тези пет училища постоянно да правите благотворителни концерти за някой. Или Гриша? Да. Да. След това се свързахме с другите училища, те се съгласиха, разбира се, много се радваха, че сме ги повикали, много искаха да помогнат и така се случи организацията. Започнахме да се събираме. Как се организира един благотворителен концерт? Аз винаги питам тези въпроси, но знам, че вие сте на колко години сте? 16. Ти си на 16? 17. Ти си на 17. Това е една крехка възраст, без много опит. Не е ли сте работа? Не те взимат на сериозно? Такъв... концерт. Защото си дете. Хорихме, нали, първо да уредим залата. Не те взимат на сериозно, защото си дете. Еми да, има и това го има, като говорим с някои хора, но се справяме, нали? За начало, нали, отидохме в операта да уредим самата зала. Сами ходите навсякъде. Да. Сами звъним, питаме. Педагогически съветници, класни ръководители, директори. Те са зад гърба ни помагат. Психологските училищата, те са зад гърба ни помагат, нали? Но не ходят неща... заедно с вас посрещи. Не, ние си го правим всичкото. Нали, уредихме операта, аз започнах да звъня на изпълнители. Как се урежда цялата опера? Така, как казваш, уредихме операта. И аз сега ми кажа, как с... се... Защото сега някой друг млад човек ще каже, бе, аз отивам да уредя операта, влизам в операта и казвам, уреждам те оперо. Как се урежда говорихме операта? Говорихме с управителя, нали, шефа, и той ни позволи да я ползваме на 25-ти, нали, безвъзмездно, защото е добра, за добрата кауза. И след това започнахме да звъним на участниците, да ги питаме дали ще са свободни на тази дата и започнахме да движим нещата напред. И вече плакатите да правим, билети, стикери. Ще има стикери, които ще се продават. На стикерите ще пише с Любов за Таня. Всеки може да си закупи такъв стикер. И по този начин да изкаже своята подкрепа за Таня. Полина, къде ще се продават тези стикери, тези билети? Къде могат хората и младите хора, въобще учениците, не само от Търговската, Строителния, Математическата, Руската и МГ-то, да ги закупят. А има и други училища, които също биха искали, може би пък по този начин да се включат, като ви помогнат да, с закупуване на билети и стикери. Ами билетите ще се закупуват заедно с стикерите от всеки председател на ученически съвет на тези пет училища, като ние сме написали телефон за връзка на самия плакат, на който може да се обадят, който иска да помогне, който иска да се закупи и билети, стикер. Също така в деня на концерта ще се продават и в операта. И билети, и стикери. И билети, и стикери. Има и кутии, с които могат да Чакайте да им видя аз тук сега цената. Значи 5 лева и за ученици, 8 за възрастни. Да. А защо не 8 на 8? Ми все пак учениците да могат да се го позволят, защото те нямат доходи, за да могат ми да дойдат. Ми те пак ще ги вземат от родителите. Все ли са замислили? Че дали ще 5 или 8, то пак ако реши някой, пак ще го вземат майка си или от баща си. Все пак. Но все пак да има някаква разлика, за да могат по-лесно да влизат учениците. Предимство за тях. Да. Колко билета сте подготвили? Колко билета трябва заедно тук да помогнем от това студио да продадем? Подготвили сме колкото е залата 600 места. 600 билета има, които трябва максимално всички от Стара Загора живеещи тук
да се включим. Да. И не само от Стара Загора, да. Всички ученици да се включим. Да. А очаквате ли да свършат билетите и да има даже хора, които дано. Без... Надяваме се. Дано да има. И оставят в прозрачни кутии. Дано да има. Да. Ще имате такива кутии. Ние имаме кутии във всяко училище. Имаме в операта кутия поставена също. Също така сме уредили кутия да сложим в драматичния театър. И вече един месец се събират дарения там след всяко представление. И има хора, които желаят и дават, нали? Помагат. И сега, тъй като ще ви питам един въпрос. Ние говорим за Таня, с любов за Таня, правим благотворителен концерт, но зрителите, хората, предполагам, които пускат или които ще си закупят билет, не познават Таня. Повечето от тях няма как да познават Таня. Разкажете ни нещо за Таня. Разкажете ни коя е Таня. Добре. Каква е причината всички да се включим да й помагаме? Какъв човек е Таня? Таня е на 22 години, младо момиче, което, за съжаление, трябва да прекъсне образованието си в УНСС поради поставената и диагноза тумор на мозъка. Тя заради болестта не може да продължи нейното образование, но се бори с болестта, трябва и много скъпо лечение. Затова Таня е бивша ученичка на Търговската гимназия? Не, на математическата гимназия. На нея трябва таргетна терапия, която се провежда в Турция. На всеки 21 дни трябва това да се провежда. Нейното лечение е започнало от септември миналата година. Единият курс струва $2000. Надяваме се да й помогнем с сумата, която ще съберем. Дано повече хора да помогнат и тя не да се оправи. Специалистите казват, че лечението може да продължи от 1 до 2 години. И просто се молим повече хора наистина да помогнат. И затова се опитваме да цялата информация да достигне до колкото се може повече хора, които... Познавате ли Таня? Срещали ли сте се с нея? Говорили ли сте с нея? Лично не, защото е много тежко състояние. Но аз знам и вярвам, че има хора, които ще помогнат, защото го виждам с очите си. Няма да се представя, когато свърши едно представление в драматичния театър, половината хора отиват и даряват всеки каквото може. Има хора, които наистина искат и помагат. И се надяваме, че залата ще бъде пълна. Петко, Полина, как избирате хората, на които да помагате? Какъв е начинът, по който избирате да помагате, да кажем, на Таня или на Иван или на Силвия, в зависимост от това, кой какъв проблем има? Има ли някой с приоритети? Има ли някой, който е по-важен от другия? Няма с приоритети. Всички са важни. За всички трябва да помогнем. Просто не ги избираме по болест или по някакъв точно критерий. Просто, наистина, както каза Петко, стараем се на абсолютно всички да помогнем. Колкото се може повече средства да съберем от благотворителности, от различни инициативи и на всеки с каквато сума може да съберем да помогнем по всякакъв начин. Вие сте председатели на ученически съвети, един е на строителния, другия на търговската. Да. Всъщност предполагам, че все пак в тези училища има проблеми. Освен проблема, който в момента е наява и за който наистина гледате да направите всичко възможно, за да се реши и да съберете парички за Таня, какви са другите проблеми, с които се срещате? Да кажем, първо Поли да ми каже. В Търговската гимназия ти си председател. Има ли проблеми, с които се срещате? Какви проблеми решавате? Как се справяте с тях? Ние, ученическия съвет, главно пак на благотворителност гледаме, нали, да се отдадем. Правихме коледен пазар декември месец, средствата ще отидат за Дом Българка. Също така правим различни инициативи, помагаме в май месец. На кои инициативи акцентирате? Най-вече на благотворителните или на някакви други? Ами да, на благотворителните главно, но също така правим и за нашите ученици. Миналата година бяхме направили картички и мартенички за 3 март. Тази година мислим пак нещо подобно за баба Марта да направим. Различни инициативи. Гледаме... Колко човека има в ученическия съвет? Ами, около 15. Ще ти кажа защо ти задавам въпроса, защото казваш, че правите мартенички за цялото училище. 15 човека, това е изключителен труд, ако трябва да направите мартенички за цялото училище, за всички ученици. Мислим или да ги
Не знам точно дали се чета ръчно направени, още не сме го решили, но мислим да направим нещо за Павла Марта и да зарадваме абсолютно всички. Как ви приемат другите ученици? Ми, разчитат ли на вас? Идват ли да ви споделят проблемите си с вас? Как ви приемат? Или странят от вас, защото вие сте по-различни? Ами не, радват се на нещата, които правим, подкрепят ни в повечето случаи. Нали, също наистина много ни помагат някой път, ако ни се наложи, примерно повече хора за направата на нещо, защото примерно ни трябва, имаме по-малко време или нещо такова. Колкото може повече хора гледаме да включим, има хора, които наистина се отзовават и помагат. И също така... Според теб от Търговската гимназия веднага ти задавам въпроса, колко човека ще си купят билети за С любов за Таня? Надявам се колкото може повече, не знам точно колко. Ние в момента разпространяваме това, всеки ден ходим по класовете и казваме какво става на въпрос, нали, какъв е концерта, от кого могат да си закупят билети и така, и се надяваме колкото може повече. Вече има хора, които ме питат, нали, кога трябва да дадем пари, колко, нали, от теб ли трябва да си купим билети и така. Петко, при теб строителния, с какви проблеми се сблъсквате, на какво акцентирате в работата си? Еми, ние, нали, участваме в много инициативи. За всеки празник гледаме да направим нещо интересно. Пример, сега ще дам пример с Свети Валентин. Значи имаше кутия за валентинки и след това си едно момиче ги раздавахме по класовете. И изключително забавно, защото някои хора, аз имам валентинка, а как така, нали, се изненадват и беше интересно, нали. Старам се за всеки празник да го чествам по някакъв начин, нали, за да може да е по-интересно за самото училище. Освен това, че отбелязвате всеки празник нещо по-интересно, по-иновативно, правите ли от типа на метода връстници обучават връстници, на различни събирания, както Поля каза преди малко, само на благотворителни концерти ли залагате най-вече в инициативите или има и други инициативи, с които се занимавате? Не, има и други. Благотворителни концерти са хубаво нещо, но трябва да има и друга. Например, в момента, след няколко месеца ще се проведе като състезание за ориентиране, нещо от сорта. Не съм запознат точно с правилата, но ние ще участваме, нали, в него, защото не сме участвали миналите години, но тази година сме решени, нали, да участваме, да се представим на ниво и при всякаква възможност, каквото имаме такива подобни неща. Абе, млади хора, какво ви се иска още да направите във вашите училища, почти в края на нашия разговор да ми кажете? Освен това, че днес със сигурност ще помогнем за този благотворителен концерт С любов за Таня, за да може повече хора да разберат за него, който ще е на 25 февруари от 19 часа и билетите ще се продават и в операта, и в училищата, и навсякъде. Какво друго ви се иска да направите като млади хора за училищата си? Какво има нужда още? Ми да поразбутаме така, ако мога да се изразя учениците ни, да... Ма хайде, казвайте го. Сега сте в момента в центъра на мястото, където можете да кажете, разбутайте се хора, давайте... Еми да ходят на по-извънкласни дейности, на инициативи, на театър, защото в момента, преди два дена, нали, строителният беше поканен да ходи на театър и напълнихме залата, нали, с много труд, но има всякакви хора, просто да не само сутрин ставам, отивам на училище, връщам се, пиша някакви домашни, спа и това е едно ежедневие. Да има разнообразие, каквото и да е, някакви инициативи, извънкласни дейности, театър, кино, от всичко да има по-малко, нали, да е нещо по-интересно. От кой зависи това, Петко? От вас? От учителите, от самите, от родителите. Зависи от доста от родителите, нали, да ги насърчават към тази насока. Зависи от учителите. На учителите трябва, нали, да им пука, на тях им пука за нас. И така, и от директора, от всички зависи. Но най-вече от нас самите, нали, защото ако ние не искаме, няма какво да стане. И така. Да се разтърсят малко, искаш. Малко да се вземат в ръце и наистина да излязат от този стереотип домашни вкъщи, домашни вкъщи. Да е малко по-интересно, защото иначе. Именно заради това организираме това градско ориентиране, което Петко спомена. Ние сме участвали минали години, нали, първо е междуучилищния кръг, след това е междуучилищния кръг, което е много забавно. Миналата година аз участвах в организацията и на училищния, и на междуучилищния. Разкажи ни, участвайки в организацията за градското ориентиране малко повече. Ами, на училищния кръг самото училище си съставя въпроси, места, и всичко като цяло сами ние, ученическия съвет, организираме целият училищен кръг.
Ние си избираме местата, ние си избираме въпросите, ние си подбираме участниците от самото училище, отборите, всичко, правилата, регламента, абсолютно всичко. След това първите три отбора отиват на междуучилищния кръг, което вече е съвместно, нали, с... Да, съвместно с другите училища, които... Първо се правят такива вътрешни кръгове вътре в училището и след това от тези вътрешни кръгове отборите отиват в такъв кръг между училищата. Колко училища участват? Миналата година мисля, че бяха 4-5. 4-5 училища. Което училище има желание, е добре дошло. Само те да имат желание. Как да разберат, ако имат желание? Еми, и токато дойде времето, ние ще го популяризираме. Ще го популяризирате отново, ще достигнат до всички училища в град Стара Загора. Да кажем на психоложките и на представителите на ученическите съвети и те разпространяват и с училищата. Те това се наказват на председателите на класа и така стига до всеки един човек. Само той да иска, има начин да научи. Има начин да научи. Добре. И както и предните ми гости, ще ви помоля и вас да пожелаете нещо. Да пожелаете нещо на себе си, да пожелаете нещо на Стара Загора, да пожелаете нещо на вашите съученици. Това е вашата камера. Ами, аз пожелавам повечето млади хора, както Петко спомена, да се поразтърсят малко, да се поразчупят, малко да разнообразят своето ежедневие. Пожелавам им също да помагат повече на благотворителни инициативи като нашата, на колкото се може повече хора да бъде помогнато. Петко? Аз ви пожелавам един хубав ден. Както Поля каза, нали, да се видим на концерта. Направете живота си така да не е скучен силото ежедневие, е малко да е по-интересен. Това зависи от нас. Да, зависи от самите нас. И това е. Благодаря ви за този разговор. Надявам се наистина повечето хора да запомниха, че на 25 февруари от 19 часа в операта ще има благотворителен концерт за Таня. А вие, уважаеми зрители, не прекъсвайте да гледате телевизия Загора, защото ви очакват още невероятни неща. Пожелавам ви добър петък и добра събота и неделя.